Това е Екатерина. Не е хотел тип, който бяхме и вчера и днес и ония ден. Вечер хотел е на брега на морето. Имаме утре закуска в този хотел, къде ще бъдем тази вечер. Понеже утре няма къде да обядваме, ще имаме бокс кутийка с храна, като миналия ден. Това си имаме ли кутийка? Не. Предната група има кутийка храна. Ще сложат вътре сандвич, вода, сладкиш и така нататък. Утре обяда няма къде спреме да обядва, защото няма такива ресторанти по пъти. Това не е България. Тук ресторантите са по хотели. И в големите градове. А ние тук ще минаваме през пустинята, тук няма къде да обядваме. Затова ще бъде в ланчбокс ли беше? А? Как? Как? Лъчбокс, Седеме в бокса, кутийка ще бъде обяда за след. Дали бокс е кутия, бе, господи? Това аз разбирам от друг бокс. Има 3 вида бокс, знаете ли? Бокс се казва на боксерската игра и бокс се казва там, където се отделят животните. Също е бокс. И бокс е кутия, може би оттам са взели. От английската дума бокс кутия и български език. Така. Какво правиме утре? Да, вариант Б. Вариант Б. Тръгваме в 10 часа утре сутринта, след закуската, 1-2 часа да отидете да се изкъпите в морето, защото сме на брега на морето. А тук морето е перфектно. Няма нищо общо с морето, което бяхме вчера. Да. На Средиземно море. Нищо общо. Тук е Червено море. Има пясък, има всички very nice условия да си направите къпане в морето. Това ще отнема, защото няма да има време да се печете. Ако тръгнем в 10, имаме 7 часа. Път ще пристигне 17 часа. Населяваме се в хотела, в 18:30-19 вечеряме, в 20 лягаме да спим и в 23:30 ставаме, за да потегнем към планината Синай. Кой пешком, кой с камила, трябва сега да го уредим. Сега ли? О май гад. Камилите се заявяват предварително. Касан сега ще мине и ще 25 лева струва камилата. 25 долара. Няма връщане. Връщане пеша. На връщане камилата не се използва, само на отиване. Защото на връщане камилата стоиш надолу и като телашка има едно колче, ти влиза в корема и те бие. И не сте ядели камила и не го знаете. Па за мъжете няма да ви казвам как става. Нали се разбирате